Бюлетините са минало, имаш ли си преференция? Никога не ти е стигало да си с една партия. На нас това ни е в гените, все да подкрепим зелените. Радев от какво направен си, че на първо място си. А ти ме молиш още малко, още. Аз те питам още колко, колко още. А ти ме молиш още малко, още. Аз те питам още колко, колко още. Да имах 100 живота, щях да те търпя дори за договора с боташ. Да ти простя, да имах 100 живота, но ми е един. Радев, ти лети си, Бойко е един. Да имах 100 живота, щях да те търпя дори за договора с боташ. Да ти простя, да имах 100 живота, но ми е един. Радев, ти лети си, Бойко е един. От думите ти предизборни, колко можеш да изпълниш ти? Новогодишна реч си приготви, олигархията свали. Радостин Василев се засмя, че с величие се подигра. Какво да кажем за Възраждане, с ППДБ се плюят те. А ти ме молиш още малко, още. Аз те питам още колко, колко още. А ти ме молиш още малко, още. Аз те питам още колко, колко още. Да имах 100 живота, щях да те търпя дори за договора с боташ. Да ти простя, да имах 100 живота, но ми е един. Радев, ти лети си, Бойко е един. Да имах 100 живота, щях да те търпя дори за договора с боташ. Да ти простя, да имах 100 живота, но ми е един. Радев, ти лети си, Бойко е един. Дали ще издържа на Радева земя ППДБ кога? Протест ще има пак. Дали ще продължа с Радев промяната? Дали ще ви търпя или ще отлетя? Да имах 100 живота, щях да те търпя дори за договора с боташ. Да ти простя, да имах 100 живота, но ми е един. Радев, ти лети